Хора, това е нашия... Млъкня, здравейте хора, това е нашия първи епизод. Както виждате, имаме неща, имахме един проблем. Затова мислехме първо да съберем неща. Ето ти такова. Камака. За да не гледате как тъкмо събираме неща. Сега тъкмо си правим място, където ще живеем. Аз го правя. Аз Аз тук правя. тук. И аз тук ще живея. Гледка към океана. Към открит. Какъв океан, бе? О, за колко го продаваш? Място. Да. О, ей, хитрец. Ти сега моят къща е. Отде знаеш? Не, човек. Нали можеш да строиш, колко толкова си искаш. Дарох ти камък. Това е мое. Не е твоя. Не ми купай камъка. Ей, ти, тук е моята площа. Ау! This is my ocean. Аре сега, че снимаш, нали? И хора, айде, добре, приемам извинението на Денис и за неговото извинение ще му дам моето място. Но аз ще живея ей тук. Живея. Ей тук е. Аз няма да строя една къща, ако мислиш това. О, Денис, аз ще живея с по-хубава гледка. Аз пък ще направя една там къщичка при гората също. Не, казваш, Какво е? ще имам по две бази и двамата на едно място. Добре. Аз се заплювам, че моята къща ще ме е там. Къде? При дравчетата едната. Добре, аз ти казвам, че ще живеем и двамата с едни бази. Ай, добре. Тази е моя база пак, но... Аз правя някаква баракичка от началото си. Нали? Аз не. За какво ти е хубава къща от началото? Все пак. Пусни мобилите, моля. Що е? Нямаме храна. Имаме. Какво? Ще видиш. На турно или на нормално? На нормално. На нормалности. Абе, какво ти праси, бе? Караме ли? Не пажа. О, Фай, какво се занимаваме да живеем в една къща? Чули? Какво? Живеем в една къща. Добре. Събирам си дървото от тази къща, деца започнаха, да. Аз се занимавам по къща. къща. Спанаха едно камара живото, бе. Аз се занимавам по къща, ти се заминаваш по пейзажа. Не. Да, може би. Може да направите разката. На колко етажа ще е? 2. Два. За мен е първия. Супер! Ама пак ще може да се качвам на това. Що? А що? Так аз съм при терасата. Добре, ти ще си спиш при тераската. Улито станеш. Фак. Аз имам храна. Пиличко. Пили, здрасти, пиле. Аз съм Любо. Легло да имаш? Не. Но с тебе, човек, аз ще се пазя. Пазиш, аз не моля да се паза само, умря. Ти нали стори живеем? Какво? Казах Добре. Снимаш ли? Да. Имаш дърво? Да. Защо? Не преработено. Тук ще го изкъпявам. Сега е! Изчакай да си направя такова торче. Торчач! Дай ми един. Торч? Ето ти го. Не ми чупи торчовете. Осветявам да не ни нападат мобове. Ела се тя при къщата, ти се осветяваш там, след няма строим нищо. Къде не осветявам, бе, човек? Виж колко осветявам. То стана като църква там направо. Его. Почти е невъзможно тук да се спълня моб. Почти. Колко дърво ти каза? Колкото възможно много. Правя един чест. Първо. Че е важно. Имам дърво, не обработвам. И 2 печки. В честа ти оставям 4 необработено дърво. И слагам 2 печки и се пека храна. Имам 4 бучета. Което е малко гадничко.
Малко. Не ми баря от печките, защото съм сложил кол и пека пържоли. Ще ти дам спокойно. За тебе са пилетата. Пиле! Знаеш колко са? Колко? 3. А другите? Другите пържоли знаеш колко са? Колко? 2. Пиле! Искаш пилето. Да. Пиле! Пържолите дават 4, а пък пилето дава 3. Нищо да е. Айде, вземам едно пиле. Не! Нещо за мен си е ябълта. Там виждам един скелет. Какво каза? Там виждам един скелет. Правиш, бе? Що не виждам къщата, бе? Пиле! Дай ми другото пиле, умрал. Кой друго пиле, бе? Но и как ще ми дадеш 2 пилета, бе? Бе, човек има от печката 2. Вземаме... Ето пък не може. Вземаме ги. Та с печка. Какво има? Нещо за печене имаш? Не. Знаеш какво трябва да направя? Какво? Ей, тук на планината да се качим. И виждам скелет! Или той е крипър! Или крипър! Първия му. Пеле, първезник. Гони ме. Здрасти. Вземи го блъсни некъде, бе. Здрасти. Лагна ли? Нищо не става. Ей, факли. Няма скоро да запушат ми. После ще го запушвам. Тям да те пазя. Или да правя мина. За тебе е скелет. Как зад мене, бе, брат? Това ако кажеш, че е зад мене. Материали още да имаш. Камък имам. Дърво. Дай камък ми дай. Имам 3. Не цепи, Денис. Убий го. Имаш ли камък? Дърво някакво? Аз също такова ми трябва на мен. Имам 6. Дърво. Обработено. Дай ми го все пак. Дявам ти 2, защото на мене ми трябва. Айде 3. Малко да попущат ми. Значи... Първата ни работа... Аз нищо не виждам, защо не виждам нищо. То е ясно. Как виждаш по-добре, бе? Много по-добре виждаш от мене. Кое ти е той? Кое ти е светлината? Я знам, защо не знам къде е светлината. Така съм и от началото на играта. Май увеличих, да, увеличих я. Я? Не ме увеличиш на мене. Прави си. Много 2 пиля. Как е направи? Покажи ми. Включи настройки. Твидок Макс. Не. Това не също виждам. Не, едно е също. Аз ти казвам. Има голяма разлика. При мене. Абе, Любчо, това е 3D-то, бе. Виж са, бе. Виж, това е 3D, бе. Виж, това е 3D, бе. Това да виждаш 3D. Мишката ми... Защо са ми малки тея? Че сигурно е за че... Защо не става ден? Я паузирай докато стане ден. Чуле? Чакай, че... Добре, хора, ще направим пауза. Добре, хора, продължаваме. Ето стана ден. Ние си поиграхме малко и събрахме
дърво, но не сме правили къщата. Любчо намери легла. Едно ли си намерил? Не, Добро. второто е у мене. И, едното си за мен. За сега ги слагаме тук. Хора, сега ще се чудите къде са паражолите от овца. Ние ги изядохме, защото през нощта доста се пихме малко. Денис за малко да умре и... Така. Важното е, че нито той... Това ще е твоята стая, това ще е моята. Кое бе? Това е твоята, това е моята. Дай ми дърво. Преработено ли не? Преработено. Ще да видим какво ми стане. Да видим какво ще стане с къщата. Аз камък. О, не сме събирали камък, бе. След малко викам да свършаме. Колко е? 11 минути. Добре, след това ще снимаш втори епизод. Когато го кача? Когато го качиш, кога ще ти? 10 минути. Ние предстои малко ще поцеляваме, да? Добре, аз събрах 17 камък. 18? 17. Аз и тук мисля да направя лека бараки. Аз къщата ще направя квадратна. Еми, добре. Тук какво да е? Квадратна е. Нали ми играем Майнкрафт. Аз и тук ще направя и те. И тук ще го направя нещо като баракичка. И тук е 1, 2, 6 ще има. Дърт. Колко камък имаш? Вече 10. Трябва. Аз имам 17. 18. 20. Туки. Що не говориш на хората, бе? Че какво да говоря? Горим, Да какво си ще... гледат клипчето, бе. Горим, какво ще правиш? Нещо. Абе, какво да правя? Тук отстрани не мисля да има прозорци, само отпред ще има и отзаде. Така се едно стаи да има. Искаш да видиш нещо? Какво? Ела да видиш. Чакай. Трябва ли ти камък? Да. Да ти дам. Да. О, фак! Трябва да се съберат 3 камъка. За нова камена кека. Клюк 14 минути стана, човек, викам да приключваме. Еми да, хайде. Добре, хора, това ще е края на този клип. Любчо, елата снимам и те. Любчо, творението му. Добре, това ще бъде това ще бъде този клип. Това ще бъде първи епизод. Ще има още много. Ще оцеляваме малко докато се обработва клипа. Малко ще довършим може би къщата и ще съберем малко камъче. Да. И това е, хора. Довиждане от мене. И от мен. Чакай. Ела си направим селфи. И добре, хора, това беше този клип. И чао от нас.